Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия в българския ефир Код Хелт ТВ. Това е сутрешното предаване Healthy Morning. Ученикът не е съд, който трябва да бъде запълнен, а факел, който трябва да бъде запален, е казал древногръцкият историк Плутарх. Точно за това ще говорим днес. В настоящите условия, в тази обстановка, как учителите трябва да запалят факела на познанието? Това е темата ни, онлайн образованието, настоящите обстоятелства, колко трудно е за учениците, за учителите и за родителите. Имам удоволствието в студиото днес да бъдат двама ученици. Те са осмокласници в частната професионална гимназия Банкер. Това са Анжела Бонева и Георги Георгиев. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря. Освен това, на скайп линията ни е Мария Чакърова. Тя е преподавател по английски език в същото училище. Здравейте, госпожо Чакърова. Вие ще останете с нас в разговора. Ще ви включваме със сигурност, за да кажете и вашето собствено мнение, защото има много въпроси, но започвам първо с вас. Как сте? Добре ли сте в тази обстановка? Да. Следите ли настоящата ситуация и спазвате ли мерките? Ами аз следя всичко, което се говори от лекарите за положението, дали се подобрява или става по-зле. В последно време, всъщност, положението беше по-добре, обаче откакто отвориха фитнесите и моловете, според мен бройката на новозаразените се увеличи и според мен това беше малко грешно решение. Следите данните, очевидно. Да. Цялата информация в медиите, вие сте будни млади хора, навсякъде има информация, откъдето можете да четете и да почерпите. Така е. Просто наистина с този COVID нещата в световен мащаб много се объркаха. Според мен също съм на същото мнение с Анжела, че не трябваше да отварят фитнесите и моловете поради големия скок на заразените с COVID. И трябва да се пазим. Ние тепърва ще разберем колко ще е този скок и какво ще се случи, но то се отрази много и на вас. Да. Вие сте в 8-ми клас, тепърва в нов клас, нови преподаватели, с нови съученици. Говорихме си в предварителния разговор, че голяма част от вас се познавате помежду си, но все пак в тази съвсем нова обстановка. Как се чувствате? Аз се чувствам доста по-добре, когато сме присъствено, защото онлайн материала се разбира доста по-трудно. И различно си е да имаш този пряк контакт с учител, ученик. Много по-добре се чувствам. Един вид сега оценявате това, което беше допреди пандемията. Да, определено. Май всички сме така. Кажете ми обаче, какво точно се случи през тези месеци за вас? Как усетихте изолацията? Наложи ли ви се дори да пораснете по-бързо? Да, със сигурност да пораснем по-бързо, тъй като когато си в изолация, ти нямаш пряк контакт с твоите връстници, с твоите учители и не можеш да седнеш мъжчето, да си кажете две приказки, да се похвалите. А пък с тази онлайн среда, честно казано, на мен не ми хареса. Как протича обучението ви в онлайн среда? Вие сте сред първата група, осмокласниците са сред първата група ученици, които се върнаха на две седмици почивате. Да започнем с това, как протича един ваш ден, когато сте вкъщи и трябва да седнете и да започнете уроците си пред компютъра? Събуждаш се, измиваш си очите, изваждаш си учебниците и сядаш. По принцип си минаваха доста добре часовете. Хубавото беше, че учителите правиха така, че да ни бъде малко по-лесно преподаван урока, за да може да го разберем, понеже онлайн на всички ни беше трудно. От време на време имаше малко препятствия с интернета, но мисля, че си беше минало доста добре. Абсолютно всички учители бяха много адекватни. Винаги, когато имам проблеми с интернета, винаги имало случаи, в които нали, да направят така нещата, че всичко да бъде наред. Направиха много лесно нещата за нас, за учене и всичко беше много добре. Вие казвате, направиха много лесно, след малко ще чуем пък за тях колко е било лесно или трудно. За сигурност знаете, че за голяма част от преподавателите това беше истинско предизвикателство. Вие помогнахте ли им по някакъв начин? Конкретно с технологиите, с онлайн обучението, с това и те да могат по-лесно да се свързват с вас и по-лесно да си комуникират с вас? Ние през цялото време си комуникирахме с тях, когато влезе в часа учителя. Ако има някакъв проблем, му казваме, примерно, госпожо или господине, чувате се по-лошо. И те рестартираха точно за 2 минути и нещата се оправяха. Мислите ли, че има предмети, които няма как да бъдат преподадени онлайн? Да. По-скоро за мен лично математиката и химията. Да, и аз съм те са много трудни предмети, които
ако не ги хванеш в началото, много трудно може да стане за напред. Математиката и химията, казвате, всъщност във вашето училище, в професионална гимназия Банкер, имате изучено, засилено изучаване на математика, на финанси. Вие ще ни кажете всъщност по-подробно, но и на компютри, и на английски език, нали така? Да. Освен това, проверих в сайта ви, пише, че 40% от обучението би трябвало да бъде практическо. Как се случваше това до момента, преди да се върнете? Ние все още не сме имали практика. Да, все още не сме имали практика. Може би в малко по-горните класове ще започнем да имаме практика. Тази година още навлизаме в новото. Да. Все още. Добре, сега нека да чуем и мнението на вашата преподавателка. Тя преподава и на вас по английски език. Да, тя ни е класна. Тя ви е класна. Чудесно, госпожа Мария Чакърова. Госпожо Чакърова, чуваме ли се? Аз ви чувам прекрасно. Как на вас се отрази тази онлайн обстановка и по-скоро сега след връщането на учениците, вече възстановява ли се по-лесно комуникацията с тях? Разбира се, предполагам както за всички, това, че се върнахме в час, беше абсолютна радост и щастие, когато отидох сега в понеделник за първи път на работа, а преди изобщо да се съблека и да вляза в офиса, отворих тяхната врата. Точно Анжела беше на дъската и пишеше разни много интересни неща по математика. И тя хвърли маркера и каза: госпожо, идвам да ви гушна. Викам: Омило, не дай да ме гушкаш, защото спазваме, нали, правилата за безопасност. Но предполагам, в тази обстановка всички оценихме, че онлайн обучението върши работа, но в никакъв случай не е панацея. Върши работа, но повече или по-малко се учи онлайн? Какви са вашите впечатления? Ако трябва да взема един материал в час, ще взема 2/3 от него онлайн. Нека да го кажем така. Защото има неизбежни неща, които барят. Не му работи микрофона, разсеял се с нещо друго, всякакви такива неща. Докато в час, когато всички са ми пред очите, такива неща просто, знаете, няма как да се случат. Освен това, предполагам, че социалната дистанция и изолацията по някакъв начин няма как да не нарушава връзката между учителите и учениците? Или имаш ли проблем през тези няколко месеца с вашата връзка с тях, начин по който да не можете да комуникирате с всички едновременно достатъчно добре? Не, това никога не е било проблем за нас, защото ние сме, как да кажа, ние сме едно малко бутиково училище, където познаваме децата и познаваме тяхната среда. Младежа Георги преди 3 години изучих сестра му, също така 5 години. С бабата на Анжи сме ходили по екскурзии по света. Така че ние сме семейен тип училище. Вие сте едно сплутено семейство. Да, точно. Така че връзката няма как да се скъса, тя е много силна. Като казвате това, родителите приобщиха ли се малко повече към образователния процес на децата по време на тази изолация? Категорично. Даже е получил фидбек от един родител, който каза: просто не вярвах, като слушам колко хора недоволстват, потърпевши родители, разбира се. Както пълноценно и пълнокръвно и безпроблемно премина обучението при вас. Изключително съм доволен от това, което наблюдавам в обучението на дъщеря си, което, разбира се, е прекрасно, може само да ни радва. Станаха родителите по-съпричастни, това искате да кажете, защото знаете, че в последните години различни мнения, обвинявани са учителите за това, че не се грижат достатъчно в клас за учениците си. Много често пък родителите няма достатъчно време, за да обърнат внимание на това, което учат децата им вкъщи. Разбира се, аз напълно съчувствам, абсолютно разбирам, особено тези с малките деца, първи, втори, пети клас, това е нещо ужасно. Ангажират се армии от баби, дете, гледачки, какво ли не. Те не са достатъчно компетентни, технически. Това са грамадни проблеми, но предполагам, това с което и вие започнахте, всички, бидейки включени в процеса на онлайн обучение, разбраха колко всъщност е сложно да бъдеш учител и да общуваш с деца. Защото, разбира се, преподаването на английски е само една част от това да се пред децата на катедрата, нали така? Точно така, като казвате преподаването на английски, аз попитах Анжи и Георги в студиото дали има предмети, които според тях, вие чухте, не могат да бъдат преподавани. Предполагам, че чухте и техния отговор. Как мислите вие, английският език може ли да бъде преподаден само онлайн?
Категорично, защото бездната материали в интернет е огромна и мога с всякакви неща да се задоволявам. Но аз лично предпочитам по добрия стар начин, не, така или иначе съм олдскул, с хартияния учебник и с учебната тетрадка. Разбира се, без да се отказваме от материалите онлайн, но наистина, наистина е по-лесно, когато имаш face-to-face учебник. Добре, останете на линията ни. Аз продължавам с Анжи и с Георги в студиото. Хващам се за последните думи на госпожа Чакърова. На вас английския по-труден ли ви беше? Тъй като ние смятаме, че вашето поколение са така почти родени с знания на английски и на компютри. От съвсем малки започвате да работите по този начин. Не беше ли една идея по-лесно за вас все пак да си останете вкъщи? Точно по английски език, лично аз не съм имал проблем нито онлайн, нито присъствено и мисля, че повечето от класа сме така, защото английски език госпожата ни го преподава наистина много добре и както и да ни го преподаде, винаги ще го разберем. Аз лично, на мен това ми за първа година уча английски език и ми беше една идея малко по-трудно, но с госпожа Чакърова, тя е един уникален човек и с нея ученето е много по-лесно, тъй като тя обяснява много по интересно нещата и не дава всичко наведнъж, а иска всяко нещо да може да го усвоим, за да можем да сме напред, но да разбираме и нещата. Остана ли ви време за нещо друго, извън на класните занимания? Питам ви в тази връзка, аз и на нея зададох въпроса, повече или по-малко време отделяхте за учене, след като си бяхте вкъщи? За мен лично оставаше много повече време за каквото и да е било, поради причината, че ти сядаш в час, свършваш си часовете и нямаш това, примерно в междучасията, пренасянето на раница от стая в стая. А и те часовете са по-кратки, нали? Или при вас не беше така? При нас не е точно така. И свършваш, когато свършиш веднага училище, ти можеш, в момента в който свършиш, можеш веднага да седнеш да си напишеш домашното. А когато си присъствено, нали, зависи нали, пътуване, къде живееш и така нататък. И според мен ученето онлайн, всъщност е може би малко по-малко, обаче не си не мога да си обясня защо, но определено имаш повече свободно време, може би това, че си вкъщи създава различна среда. Може би това, че си вкъщи, това обаче вероятно ви лиши малко от социалните контакти. Да поговорим сега и за тази изолация, за която ние си мислим, че така ви е раздалечила. Това е истина ли е или е мит? Ами, изолацията за нашите връстници и нас е наистина трудно нещо, защото на тази възраст да не излизаш и да не се виждаш с приятелите си, малко го чувстваш като затвор. Лично аз трябваше да си седя. За 3 месеца отидох на вилата ми с моето семейство и това ми беше много неприятен, много неприятно нещо за мен. Обаче, когато се върнах, сега малко повече се успокоих. С изолацията никога не може да ти бъде лесно, поради причината, че днешно време, както Анжела каза, ако не се вижда с твоите приятели, наистина е като за един затвор. Изобщо, когато си в изолация, нямаш го това спокойствие, нямаш с кой да се усмихнеш, да седнете, да хапнете заедно, да си поговорите. Няма го това нещо. Така като го казвате, наистина звучи много драматично. Да. И вероятно сте много щастливи, че се върнахте в клас. Така. Тази програма сега, как ви се отразява? Как ще ви се отрази 2 седмици в клас, в класната стая, 2 седмици вкъщи? Аз доколкото знам, то не е точно така. Сега трябва да бъдем 2 седмици присъствено и след това 4 седмици в клас. 4 седмици ще сте вкъщи. Да, 4 седмици трябва да сме вкъщи. И как гледате на това, на този график? Аз предпочитам присъствено на 100%. По принцип ние в нашето училище сме само 7 човека в нашия клас и всеки седи сам на чин, което всъщност за нас е много голям плюс, защото примерно сме 30 деца в класа и да седим по 2 на чин, защото със сегашните обстоятелства това ще бъде доста голям минус за нас. Но наистина много предпочитам да бъда в класната стая. Тук забравих нещо да ви попитам. Вие в класа сте с маски всички, нали така?
Спазваме абсолютно всичките... Не е задължително всичките... с маски. Не е задължително да, при вас. Учителите. Учителите са с маски, но тъй като ние седим по сами чинове и сме 7 човека, просто отваряме прозорци, не е задължително в самата стая сме с маски, но в коридора да. Други противоепидемични мерки, какви се спазват? Как се дезинфекцират класните стаи? Спазваме абсолютно стаи? Всичко. При влизане в сградата сме с маска, винаги има дезинфектант, който винаги е зареден и има дезинфектант. Винаги си миеме ръцете, абсолютно всеки път и спазваме някаква дистанция. Да, и винаги чиновете преди да влезем в стаята се дезинфекцират. Добре, отново към госпожа Чакърова. Тук взимам повод от думите, които ми казаха Анжи и Георги, за това колко много са им липсвали съучениците. Госпожо Чакърова, вие каква разлика правите, тъй като вие преподавате от поне 15 години, видях английски език. Каква е разликата между осмокласниците сега и осмокласниците преди години? С развитието на обществото. Децата сега са много по-информирани. И за да приемат някой за авторитет, това не става с налагане, а става с печелене на това уважение и на доверието. Едно време можеше да кажеш така, защото е така, а докато днес като е, може веднага да пръкне в интернета и да каже, а не, не, това не е така, това е нещо съвсем различно. Ето, тук пише. Така че трябва да си много добре подготвен, за да не изглеждаш смешен, неподготвен, неинформиран в техните очи. И това, разбира се, е плюс, защото се държим винаги във форма. Мислите ли, че днес децата, подрастващите, осъзнаха колко по-важна е комуникацията лице в лице, а не толкова през екрана на компютъра и на телефона? Убедена съм. Абсолютно убедена съм в това. И нещо, което ми хрумна по време на... по-скоро изкристализира като идея по време на цялата тази изолация, че всички израснахме страшно много по отношение на нашата на грамотност и вече няма да има да речем неща като грипна ваканция, дървена ваканция, всички тези неща вече ще отпаднат, защото платформите са готови, преподавателите са обучени, децата, разбира се, както вече казахте вие, се раждат с телефон в ръка. Но много е важно какви платформи ползва човек. Примерно ние в началото на годината направихме едно обучение и си ползваме сега G Suite, платформата училище в облака и няма късване на връзка, няма слаба комуникация. Тоест чисто нещата са ужасно пипнати. Но няма да се умре да повтарям. Зарязвам всички компютри само и само да ги и будните учета в класната стая. Много ви благодаря за това включване в нашето предаване. Имам още много въпроси към вас, но ще ги оставя за следващото ви гостуване. Мария Чакърова, преподавател по английски език, беше на скайп линията ни. Към вас имам още няколко въпроса. Мили, млади хора, вие сте прекрасни и много информирани. И наистина ми е любопитно, като сте избрали това училище, частна професионална гимназия Банкер. Имате ли представа с какво искате да се занимавате в бъдеще? И един много важен въпрос, дали искате да правите това в България или по-скоро гледате към чужбина? Ами аз съм се насочила, много ми е интересно да уча бизнес. С тази цел всъщност влезнах в нашето училище, защото в по-горните класове вече, когато почнеш да учиш практиката, ти си избираш дали ще учиш компютри или менеджмент. И аз точно това много харесах и мисля да продължа с менеджмент. За това дали ще продължа да го уча в България, честно казано, предпочитам наистина да се развия в чужбина. Това ще бъде доста по-интересно за мен, особено с това и усилено изучаване на английски език. Това много ще ми помогне. Анжия към чужбина. А Георги? Аз, честно казано, съм се запътил към счетоводство и застраховки. Но за това дали ще продължа в България или ще замина за чужбина, мисля, че има още време да го помисля. Има, да. Има. Мисля, че ми е малко рано. Има, може и Анжи да си промени мнението за тези няколко години. Така като ви слушам, четете, имате богат речник. Какво най-много обичате да четете? Аз лично, като едно момиче на 15 години, много си падам по романтичните книги. Има много интересни романтики. Много обичам книгата «Горози през десетци». Сега тя ми е много интересна да си я купя, да я прочета, защото може би
по-старите книги. Класиката. Да, класиката. От тях може да научиш много повече. Чудесно. Аз принципно съм футболист и много обичам да чета биографии на футболисти. Страхотно. Да, и по този начин много се обогатявам и разбирам много неща от тях. И аз много да обичам да чета биографии по принцип. Да. И на финала кажете ми, помагаха ли и помагат ли ви родителите повече след тази изолация? Не, честно казано... В ученето на уроците или ви оставиха като вече пораснали, да се оправяте сами? По-скоро като пораснали, тъй като вече не трябва, вече сме 8-ми клас, там е на по 15 години. Няма, вече не трябва да ни гледат... какво правиме постоянно, ние трябва да се оправяме сами. Да, оставят ни, казали са ни какво искат от нас. Да си учим уроците, да сме добри в училище, да изкарваме всички хубави оценки и всичко останало ще се нареди. В по-малките класове винаги са ми помагали лично на мен, моите родители, с ученето на уроците. Винаги, когато всъщност дори днес, като имам някакви въпроси, които не разбирам, отивам при мама или при тате, който знам, че ще ми помогне и ги питам и те винаги ми помагат. Много ви благодаря. Но ученето на уроците сами си го правим. Много ви благодаря. Обещайте ми, че няма да ми гостувате за последно днес. Ще дойдете пак в студиото на Healthy Morning. Анжела Бонева и Георги Георгиев, двама смокласници от частна професионална гимназия Банкер, бяха в студиото ни. След малко продължаваме. Останете с нас. Healthy Morning следва разговор за онлайн образованието. Както виждате, не се намирам в студиото. В 139-то основно иновативно училище Захари и Круша сме заедно с директорката госпожа Румяна Дончева. Здравейте, благодаря, че ни приехте във вашето училище. Здравейте, за мен е чест. Казах иновативно, защото вие не само, че пазите българските традиции в образованието, но покривате и европейските норми. Ще говорим и за това в нашия разговор. Да започнем обаче с това какво е да си директор във време на пандемия, в която живеем вече от година. Да си директор във време на пандемия е голяма отговорност, предизвикателство и съответно е много трудно, защото директорите имат допълнителни ангажименти, допълнително отговаряне на едни пандемични условия, които трябва да създадем, трябва да реагираме на момента, на секундата, както и Министерството, така и Столична община. И трябва да ви кажа, че поздравления на педагогическата колегия, на колегите директори, че се справихме за сега прекрасно с това нещо. Справите се прекрасно. Аз бих искала да говорим и за учителите, за предизвикателствата пред тях с това онлайн обучение, както и за родителите и, разбира се, за самите ученици. Но да започнем с преподавателите. Колко трудно беше за тях тази трансформация? Защото знаем, че средната възраст на учителите в България не е много ниска, над 50 години. Така е, в моя екип е 50 на 50. Все по-малко са младите хора, които се насочват към нашата професия. Надявам се тази тенденция в последните години аз специално виждам, че се променя, което ме радва, но ги има. Нали? Все пак повечето от хората сме над 54 години. Това са около 27 човека от моя екип. Младите са по-малко от 20. Така че преподавателите бяха изправени първо пред предизвикателството на технологичното оборудване, защото не всеки от тях имаше достатъчно добра техника, за да реагира. Иначе учителите са се научили цял живот да учат, не беше толкова трудно за тях. Ние, директорите, се постарахме, както и Министерството отпусна средства и финанси, да им осигурим максимално добра техника, за да могат да провеждат качествени уроци. И смятам, че педагогическата колегия, без да иска и се наложи да стане модерна, такава каквато трябва да бъде за съвременното модерно поколение, защото сегашното поколение наистина са много напред с технологии. Какви са най-често проблемите, с които се сблъскват учителите, обаче и за които ви споделят? Ами най-честите проблеми са с това, че учениците нямат контакта с учителите. Тоест, много е различно. Едно е да контактуваш с някого пред екран, друго е в реално време. Особено трудно беше за учителите и учениците в начален етап,
Защото първи клас, ограмотяването не може да стане през екран. Те обаче бяха и най-малко време вкъщи. В изолация те се върнаха много по-бързо от другите по-големите ученици в училище в клас. Така е, но миналата година пандемията беше от март месец. Имаше едни пропуски, които нашите колеги трябваше да наваксат през това време от септември до декември. И това всъщност доста ги затрудни. Всъщност всяка материя ли, всеки предмет ли може да бъде преподаден в електронна среда? И има ли някаква част от материала, която се наложи на колегите ви, на учителите в училището да преподават повторно или пък ще им се наложи, когато се върнат всички в клас? Наложи се, разбира се, да обясняват, да показват. Знаете, че обучението не е само теория, обучението и практика. Обучението върви ръка за ръка с възпитанието. Това са единствените неща, които затрудниха колегите, защото децата в училище се социализират, комуникират със свои съученици. Разбира се. Основната трудност произлезе от това, че тук те са научени на един ред, когато са вкъщи. Когато мама и татко са до тях, реда се променя. Трудно им беше на учителите да бъдат наблюдавани непрекъснато от родители. От друга страна, родителите започнаха да се опитват да учат децата си сами, да стават учители. Обаждаха ми се по телефона: госпожо, как да преподам урока по математика на детето? Защо госпожата е дала такъв и такъв тест? Много от родителите се опитаха да повишат успеха на учениците с подсказване. Много от учениците си пуснат учителката да обяснява, да разказва, а в същото време си играят на игричка на друг телефон, защото няма да се лъжим, децата са с модерни технологии, поне в нашето училище, използват няколко електронни средства в уроците. И това много затрудни колегите. Изпитите, тестовете, които правят. И съответно знаете, че учениците са с едно изострено чувство за справедливост. В един момент, когато те видят, че някой е напреднал с успеха, е бил по-назад. Има ли го този момент? Защото много, много преподаватели, между другото, казват, споделиха ми, че има ученици, които са били с по-слаб или с среден успех и са станали отличници и обратно. Има го този проблем, да, така е. Много отличници си намалиха успеха и съответно обратното, другите пък си го повишиха, но пак казвам, в начален етап голяма степен зависи дали до детето стои възрастен. Защото аз като майка, моята дъщеря в четвърти клас намали успеха. Тя беше в къщи, аз бях в училище. Няма как да си изнеса цялата документация, а и нямам толкова средства в къщи. Така че тя намали успеха, защото нямаше възрастен до нея. И тук е моментът да ви попитам, родителите приобщиха ли се повече към образованието на децата или точно обратното, затрудниха се? Родителите се приобщиха и трябва да ви кажа, че започнаха да ни уважават много повече, да ни обичат много повече, по-малко да се оплакват от учителите. Видяха, че този труд, учителския, не се вижда реално какво се прави, но те го усетиха върху децата си, че е важно учителката да бъде до тях. Започнаха да ви разбират много повече. Да, да. Всички родители ли във вашето училище, споменахме вече, че е иновативно, работят с тези платформи онлайн, всъщност това и от преди пандемията, могат ли да наблюдават оценките на децата си, техния успех, отсъствие евентуално или забележки, когато имат? Всички родители на 100% в 139-то училище работят с платформа Школо, с другите платформи на Teams, които използваме без проблеми. Активни са, отговорни са към образованието на децата си и това много ме радва. Защото е интересно в този свят вече, свръхдигитализиран, в който живеем, какво би се случило, ако предполагам, че има такива родители от по-малки населени места, ако нямат достъп до дигитални устройства, до лаптоп, до телефон, по какъв начин могат да следят те успеха на детето си? Мисля, че в малките населени места контактите могат да бъдат реални, защото те са с по-малък брой ученици, поетапно, както се въведе обучението на децата. Ако нямат електронни устройства, наистина не виждам как биха се справили. Да. Невъзможно е. Да поговорим сега и за учениците. Как гледате на този план? Част от тях, част от класовете да се връщат за две седмици, след това другите. Как протича подготовката за това поетапно връщане в клас?
Нас специално не ни затруднява поетапното връщане. Смятам, че всички трябва да се съобразяваме с разпоредбите на Министерство на здравеопазването. Това са хората, които се грижат за нашето здраве и за мен здравето е най-важно. Аз самата и колегията, повечето от тях, минахме през COVID боледуването, така че смятам, че хората, които отговарят за нашето здраве, каквото наредят, ние трябва да го изпълним в името на здравето на децата. Знаете, че дискусиите се водят най-често около този въпрос, дали учениците, когато се върнат в клас, ще станат причина за рязко повишаване на случаите. Казвате, че вие сте прекарали COVID, както и голяма част от вашите колеги. Какво мислите за това? Дали ще има ново затваряне и ново увеличение съответно? Аз мисля, че всичко зависи от нас самите. Ние в училище сме взели достатъчно мерки, за да спазим епидемиологичните наредби. Имаме въздухопречистватели във всяка класна стая, дезинфектанти, учителите ползват маски. И смятам, че ако всички сме дисциплинирани, няма да има проблем. Освен дезинфектанти и маски, всъщност учителите ползваха шлемове, нали така? Сега вече се използват само маски. Сега ще използват еднократни маски, за да може да се чува говоренето в клас. Много е трудно една учителка да надвика 25 ученици с маска. Не знам как ще се случи, но надявам се, че ще успеят да се справят. Има ли подадени заявления от родители, които се притесняват да изпратят децата си, да ходят на училище присъствено? И какво следва за учителите? Знам, че в начален курс има учители, които се налага да преподават и на децата, които са на място в клас и онлайн едновременно. Имаме около 10% от родителите, които се притесняват за децата си, които са с заболяване, съответно за възрастен в къщи. Всички молби сме ги удовлетворили. Обучението при нас се провежда синхронно, което значи, че учителката включва лаптопа и детето си присъства във всички часове, с тази разлика, че няма възможност да се включва активно в класа, просто слуша материала с учениците си и по този начин е част от учебния час. Това е единственото добро решение според мен за тези деца. За учителите обаче това не е ли по-притеснително? Не е ли една идея по-трудно? О, за учителите е много трудно, разбира се. Не е лесно, защото трябва да се съобразяват и с детето, което гледа от лаптопа, съответно допълнително да дават домашни, допълнително да проверяват, но ще се справят според мен. По-трудно или по-лесно е за преподавателите в тази обстановка? Как мислите? Има различни мнения от това, че те си стоят вкъщи, имат по-малко часове и затова им е по-лесно, до другия полюс. По цял ден и по цяла нощ работят и никак не е по-лесно. Много по-трудно е. Даже колегите казаха, че сега вече ми се чувстват, че по цял ден съм пред екрана, а сега вече, когато са онлайн и те са по цял ден пред екрана, така че колегите наистина, смятам, че е общо мнение, че на учителите им е по-трудно. Никой не предпочита да си стои вкъщи. Вие имате специална секция в сайта COVID-19 и имате различни програми. Аз видях, че част от тях са свързани с стимулирането на родителите повече да говорят и как точно да говорят с децата си на тази тема. Какво предприехте и кога, за да са по-спокойни и учениците, и техните родители? В часа на класа на нашите учители те разговарят многократно с родителите, с децата. Съответно и аз като директор съм си оставила телефона в сайта на училището, ако някой за нещо се притеснява, лично да го сподели, защото аз наистина поздравявам родителите, те са героите на нашето време. Говоря и като директор, и като родител, и като учител, защото от една страна те трябва да си отглеждат децата, да работят и това е много трудно за тях. И все пак, какви разговори се водят вкъщи? Вие имате ли впечатления? Знаят ли, запознати ли са децата? Все пак, ние сме в основно училище. Тук децата са от първи до седми клас. Вероятно, за тях е малко по-трудно да разберат тази нова ситуация. Технологиите са много напреднали в днешно време. Колкото са по-малки учениците, толкова са по-напред. Така че за тях изобщо не е трудно навлизането в... Той е начин на обучение. Нашите ученици
много отдавна ползват сайта Уча се и си гледат интерактивни уроци. Така че това за тях не беше особено интересно или трудно, съдя и като майка, защото моята дъщеря е в четвърти клас, не съм чула да се оплаче, че нещо й е много зле. Вашата дъщеря в четвърти клас? Да, да. Водят се много дебати относно така наречените малки матури след четвърти клас. Смятате ли, че трябва да останат? Чухме образователния министър, който каза, че според него не би трябвало да бъдат премахнати, отложени, отменени. Но как се чувстват децата? Притеснени ли са? Да, децата се притесняват основно от това как ще се представят. Ние, родителите на съвремието, сме доста амбициозни към образованието на децата. Мисля, че НВО 7 и 4 клас са различни. 4 клас са повече нали, държавния минимум, който се изисква от учениците, тяхната грамотност. От една страна това е имиджа на училището, успеваемостта на децата да се покаже. Те се готвят за тези национални външни оценявания. Така че за мен не е проблем, че ще се проведат, защото начален етап вече са на училище. Те се готвят за тези тестове и ще бъде добре за децата да свикнат с явяването на такива изпити. Защото след това предстои вече по-тежкия изпит, 7-ми клас. А след 7-ми клас, мислите ли, че трябва да има някакъв облекчен режим на кандидатстване, може би? Или просто да се подпомогнат малко повече децата, които толкова време прекараха, съответно и в 6-ти и в 7-ми клас за тях, извън училище? Министерството взе под внимание това, че децата бяха в епидемия. Миналата година мога да кажа, че бяха съобразени въпросите, тестовете. Смятам, че Министерството отново ще се съобрази с това, че учениците са в пандемични условия, бяха отпаднали част от темите, от материала, по който трябваше да се готвят. Няма друг начин да се класират децата в гимназиите, освен с НВО 7-ми клас, поне аз не виждам как ще стане. Как гледате на вакцинацията? С надежда или с притеснение? Защото голяма част от учителите все още като че ли не са сигурни, че искат да се вакцинират. С голяма надежда гледам за вакцинацията. Смятам, че учителите не се вакцинират, защото повечето бяха на първа линия и изкараха ковида. Може би аз също ще чакам да мине определено време, за да се вакцинирам. Вие кога изкарахте ковид? Декември месец. Съвсем скоро. И сега февруари месец, края на февруари, смятам да се вакцинирам. Голяма част от моите колеги с удоволствие ще се вакцинират. Ние просто се изплашихме. Процентът според мен е малък заради това, че повечето изкараха ковида. А не мислите ли тук във вашето училище има по-голямата част от учителите биха искали да се вакцинират? Да. Защото в национален мащаб като че ли не е така или това някаква заблуда. Може би според Красимир Вълчев процентът ще се вдигне, защото той говори за масова вакцинация сред учителите в средата на лятото. Определено процента ще се качи много. Една част от тях чакат руската ваксина, други американската. Съответно, вече знаете, те са интелигентни хора, интересуват се, така че според мен ще се вдигне много процента на вакциниране за учителите. Какво бихте казали на родителите, които се притесняват да пуснат децата си на училище сега, тъй като имаше и подписка, и различни заявления, подавани до Министерството за това, че част от родителските организации се притесняват и смятат, че не е добрия вариант сега децата им да тръгват на училище, дори в този режим две седмици, едните две седмици, другите. Бих им казала, че времето януари, февруари винаги сме имали грипни епидемии, дори когато нямаше COVID, децата се разболяваха. Отделно, че никога в училищата не е ставал този процес едновременно. Те помнят в минало време, че имахме грипни ваканции, чакахме министъра съответно да има определен брой заболеваемост, за да ни пусне в грипна ваканция. Това са нормалните неща. Ние трябва да се научим да живеем с този начин на живот, защото грипните епидемии няма да се прекратят според мен. Те ще бъдат независимо от всичко и най-добре е да си пуснат децата на училище, да не ги лишават от социализация, от обучение. Най-доброто място за мен
за едно дете в училище. В последните минути на разговора ни кажете какво точно означава това, че 139-то основно училище е иновативно. Какво е по-различното, какво правите? По нов или може би по-съвременен начин? От миналата година спечелихме проект към Министерство на образованието и науката за иновация. Много сме благодарни, че Министерството ни дава възможност учителите да се квалифицират по една национална програма квалификация на педагогическите специалисти. В тази квалификация направихме един иновативен проект 139 срещи с природата и изкуството на български и английски език. Тази иновация включва две неща. Да наблегнем на връзката между обучението, природата и английски език. Това са нещата, които са основни в съвремието. И другото, което така си говорихме с колегите, е да бъдем една педагогическа колегия, говореща на английски, макар и на едно минимално ниво. Т.е. ние да бъдем учителите, знаещи английски език. Което е много важно в днешно време. Ами, много от децата в нашето училище са двуезични, така че участваме и по такъв проект. В училището, разгледах го малко на идване към вашия кабинет, видях, че има различни кътове. Какво обособявате в различните части на училището и с каква цел? Всичко е с образователна цел. На първия етаж, ако сте забелязали, имаме тапети с цветовете в природата. На втория етаж, съответно, имаме изобразително изкуство, което е много важно в нашето училище, защото сме с разширено изучаване и там са определено сложени нещата, които децата минимално трябва да знаят като варианти. И английски език, съответно, правила, които те, ходейки по коридора, знаете, че зрителната памет също е важна. Основно нашата гордост е шкафа с историческите личности в нашата история, царете. Може да го видите, той е много интересен. Другия кът е битовия кът на първия етаж. Там, съответно, сезоните се сменят, българските традиции, празници. Той прави много силно впечатление, защото е централно срещу входа на училище. Още не сме го завършили, но надявам се до края на месеца да сложим и едно дърво, което по време на 1 март ще бъде окичено с мартеници, на цветница с цветя. Идеята е да не се отдалечаваме от българските традиции, а да ги уважаваме. С това и започнахме, но се старате да покривате европейските стандарти. Да, да. Много ви благодаря, госпожо Дончева, за това интервю. Мисля, че ще бъде много интересно и надявам се не за последен път в нашето предаване Healthy Morning. Много ви благодаря за... И ви пожелавам успех. Много благодаря и на вас. Успех! Страхотни сте! Това беше всичко от Healthy Morning за днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане и бъдете здрави!